Не е схващане и не значи, че проблема минава, ако имаш дискова херния и болката ту идва, ту изчезва. Дисковата херния боли постоянно, защото болката не е от самия диск, а от възпалението около нервите. В студените месеци това възпаление се засилва, защото студът свива по принцип мускулите. Кръвообращението се забавя и нервът остава притиснат за по-дълго време и затова много хора казват, че лятото е много по-добре, а зимата не се трае и не се търпи. Най-голямата грешка е да чакаш болката да мине сама и от само себе си. Колкото по-дълго има възпаление, толкова по-трудно се овладява. Какво може да помогне? При дискова херния трябва да се работи отвътре и отвън. Първото основно нещо е да се намали самото възпаление. После да се успокои нервът и накрая да се отпусне напрежението в мускулите. Затова много хора комбинират тинктура ставиксин за вътрешно успокояване на възпалението в комбинация с обезболяващ гел за болки ставиксин за локално облегчаване на самата болка. В момента двата продукта са на промоция като основен пакет. Подробности можете да видите както в моя профил, така и да ми пишете на лични.